Здравейте и добре дошли в канала на моята най-добра приятелка. Аз съм нейната най-добра приятелка. Сега правим пижамено парти и ще пръскаме с воден пистолет. И както сте разбрали заглавието на клипа, ние ще правим водна война, само че вместо тя няма воден пистолет, аз се донесох моя. Затова ще пръскаме по хората. Това имаме предвид и идва някой снима и само. Трябва да сме незабележими. Затова, когато някой дойде, ще си правим притворите, че говорим за училище. Ясно ли е, хора? Не, си помислите. Можем да хвърляме по животни, котки и заобщо по животни хора. Може да намокрим и Стефани. Ето. Така, преди да почнем, искам да кажете нещо. Дайте палче нагоре, ако искате Стефани да се махне от училището, защото им дразни. Ама дай да снимам аз, защото не мога. Продължаваме. Защото тя адски ми дразни и ако искате да смахнете и аз не най-много да разказвам. Дайте палче нагоре. Ще напишете в коментарите дали си мия бой ви е харесал. Напишете го в коментарите. Добре, сега искам само да ви кажем, че можем да напръскаме и гълъба. Ей, гълъба, влеза в лодка с сърце, значи живота му ще е добър. Трябваше да си хвърля чехлата. И моя живот порезкъсме. А не на тая гъдна сучка, който е да имам хубав живот, те пикна ръка. Аз просто така обикновено си се правя на людичка. А пък тя обича да яде копър. От терасата. Не го измия, защото може някаква муха да е катала по нея, а мухите носят много болести. Затова сега отивам да измия малко копър на нея, а пък оставам и ето така. Клипа, мазено! Че ще изпуснеш всичко. Добре. Ще свърши, когато се изхъби пистолета. Изчакай. Може пистолет. Ето, изми. Съжалявам, че е проплява времето и направим това, да трябваше да клипа, ама трябва да хапна. И също така съжаляваме, че ни идва човек. Защото имахме един вреден видеоклип, само че го пропиляхме, защото го изтрихме без да искаме. Но там имаше много хора тук, изобщо надолу, и ние ги пръскахме по гърбовете направо, те не отсъчиха. Чухте ли ма? За чаква може да направим челенджи. Какво е това? Предизвикателство, само че на английски с воден пистолет. Нека да започне. Какво е това предизвикателство? Първото е да видим коя може да изпие повече вода. Телефона ми капе. Пистолета капе. Добре, сега ти. Ое. Стига толкова. И двете се накапахме, но няма нищо. Нали все пак и двете имаме много да гледаме. Харесва ли ти копъра? Ага. Ние малко имаме. Малко горчив. Горчив е. Като това да лезе с кафе. Следващия челендж в пистолета е... да видим коя са цели по-далече с водния пистолет. Аз ще ни хето до мокрото. Добре. Аз съм. Не знам какво се прави, ако го изпусне. Тичате ли до мокрото? Ставай ми го. Не, малко по-напред. Мама полива цветята. Искаш ли да отида да напълня пистолета? Да, докато го направиш, аз се... Не, след клипа трябва да следващия, пак ще трябва. Така, вижте сега едно суеверие. Не знам дали се вижда една там лока с формата на сърце, май далече кадър. Ако стъпите в нея, живот късмет. Да рекем живота. Памте ме! Искам само да ме видите, да ме чуете. Ако дойде човек, иска да щете толкова силно, за да може набързо да напълна пистолета до коде, за да може
да пръскаме, докато те не станат без вода. Затова викайте, когато дойде някой човек и гледайте ли. Маренке, па дойде! Качвайте ръкатите, вие сте от качалки. Айде, погледам човека. Маренке, па! Изеките Маренке, па, когато да видите. Ако ви е скучно вашето лекция, напишете в коментар дали ви било скучно. Точно докато да дойде 7-та минута. Просто ми кажете, защото направо трябва да се знае. Дали би било скучно до 7-та минута? И да съм свършила. Не, какво става? Не е дошъл никой и щях да излека Маренке, па. Пришли в тази лока в първото на сърце. Готово. Нея. И мога да има Маренке в живота. И ще се пръсна и с твоята ръка. Готово. Искам само да кажа, че копора няма странен. Сякаш няма трева. Си, пай го бъркахме. Пай наистина е тук трева. Виж, аз казах, това. Това? Това не е копър, това е растение. Не, това. Не, това е копър. Това са просто странни гласове. Взели, защото ние сме там да дохождаме клипа за Mary Fuck Creepy Challenge! Ох, моля ви се, хора, елате точно на този адрес, да ви напръскаме, да стане по-интересно. Димичът скача. Така, време е за... Така, дай ми машината и... Стига толкова предизвикателство, само да си говорим за момичето, което искаме да изхвърлим от това училище. Така. Е по-ясно да не си мислете, че е някакво най-доброто дете в училище, което искаме да го изхвърлим, само защото на нас ни е казал, че сме гадни. Така. Не е така. Започваме. Първо на първо, аз ти бях взела един лист. Почина, мама ме взе на обяд и тогава тя е решила, че трябва да ми вземе големия лист от класката, който струва 50 стотинки и нямах да ям пари. И тя ми е изхъбила листа за нея си. Ама, заради този лист нямах пари. В смисъл нямах пари да си купа нещо за ядене. И тя ми е взела листа, който аз съм си го купила с моите пари. И после пък не иска да ми върне парите и викала, не е вярно. Тая Стефани, ако не се махне в нашето училище, тя ме беше обидила и ми беше казала, че съм най-глупавата в класа. Беше ми казала, че съм тъпачка, че съм глупачка. Беше ми показала среден пръст. Какво толкова се заслужава с средния пръст? Защото като... Чакай. И чакай, човек! Но ако сочи не е пръст, виж колко пръст сочи към него. Това е пръскаме на колата, пръскаме на колата. Напръскахме една кола. И сега чакаме за още. Аз ще постоя пред това да